Dobar den nosite, dobrodošli u novo video. Deneska će snimame video kako nije sa čičkom i pejim. Da, ajde. Pesna sega će odamo gore da go... I se vratihme doma gore i sega će objavljame видеото, ако го видиме дека е добро. Не знам. И доколку сте помнени, не забравяйте да ставите лайк, доколку не дислайк. Я нам друго што бъде да кажем, така да ще се видим с наредното видео, кога и да е. Чао!